И здравейте хора, аз Нидо и днес ще играя Skywars. Тук с мен има един човек. Да кажа ли кой е? Казвай. Кристиян. О, някакъв има до мене, че до мене ли си? Не. Не. Аз чувам да ги киля. Чакай, аз трябва да се енчант на меча. Шарп едно. Аз убих един. Браво, бе. Ето, бе. Къде? Не, това ти ли си? Не. Ти по средата ли отиде? Не. Някакъв дом мине май беше без броня. Аз съм с броня. Да, аз те видях. С кита си, де. Излизна от къщата си. Не бе, момче, не дей, бе. Няма така да правиш, нали? Няма да ме събариш. То си има снежни топки. Ела ми. Аз пуснах водата, ама не знам. Видях, че си на два острова, на един остров. Сега чувам при него остров и ще дойда после при тебе. Има ли човек до тебе, от лявата ти страна? Те. На този остров. То сам се запали. Аз те видях къде си. Е, тук съм, виж ма. Че с диаманти на каска, да. Да. Ма, сега този. Убих го. Докато си изяжда златната ябълка, ама го убих с златната ябълка. И взе му златната ябълка. Да. Браво. Ако искаш, ще я дам. Не ми трябва. Ти имаш някаква броня? Още една златна ябълка за тебе. Ми давай я. Ти построи. Аз съм тук. Ето. Значи малко инчен бутъл. Давай. Да си чакнеш каската. Аз вече ти дадах. Ти кой левел си? Първи, почти втори. Аз значи други инчен бутъл нямам. То нямам и ние енчантик. Нямам бутушки, фърлял съм си ги, човек. Аз ще ги дам, ето. Ги енчантнати пък, нищо. Не бе. Аз ще отида до моя остров да си ги взема. Ти не си ли на твоя си остров? Ти не си ли на твоя си остров? Аз съм при тебе, бе. Не, бе, той не е ли твоя остров? Не. Аз на това му нахулах. Къде ми са сега? Изстрелна защита някаква. Аз не съм на български. Аз днеска бях на български, ама съм на английски. Човек, в сървъра щях да че фърлям 9 диаманта, 2 диаманта, защото аз намерих 13 диаманта. Да, ще правя лавата, защото ще ме убие. Добре. Ама той що спря сървъра? Не го изправя, просто тръгна да се рестартирам с мен IP-то. Ма що не го кажеш сървъра? Защото спря да говори. Тръгна на някъде. Добре, още много хора са, по средата има диамантен. Майко. Давай, отивай. До мене имаш един, който е тръгнал вече към другите острови. Строя, аз тук с въдицата ще ги целя. Да не тръгне някой да ме цели с нещо. Да, аз тук с въдицата чакаля. То. Водицата пък и аз. Въдицата все пак бута. То се обрава почти всичко в честовете. Дай към другия остров. То с чест не обрава, чакай. Майко! Забравя, то с чест. Какво има? Чакай, още не съм го отворил. Готово. Значи нищо. Как го е обрал, като е затворено? Да. Човек, той има един с диамантен нагръдник. До нас и там. Ето го. Ще го убия. Няма да го убия. Той е то с скина на Shadow Hex. Давай. Аз с въдичката. Чакай да си изядем златните ябълки, че... Не бе, той виж го къде е, бе. Той я прави тим, бягай!
Добре, вече е спокойно. Изкачим. Дай аз. Не. Не, стреля. Една такова имаш само. Всяко извади лъка. О, този диамант ти нападна. Бият са. Диамант ти нападна. И пак го уби. Той се телепортва, човек. Видя ли го? В лайва. Диамантиня се телепортваш. Той в лайва. О, изтрах май. И аз златата ябълка. Аз се изарах, ама... Нямам блокчета, имам 8. Да не да извади нещо сега. Това още първата ни игра, пак са минали 5 минути. 6 почти. 6. Ще скочи. Искаш да му скачаме? Ами, да знам. Защото той във въздуха може да ме скачам! удара. Идвам! Майка! Паднах! Хакер, той е хакер. Пак аз паднах. Да, аз не видях, чакай. Къде си? Да. Ама, ти имаш ли спитка? Аз бях я изпил и после бях я фърлял и... Аре, 1, 2, 3, скачай. Аз бях тръгнал да правя пътя да може да скоча по-близо, да знам, че ще скоча. Къде си? Не се виждам. Май да ми стигне времето за 3 игри. Ако не стигне голяма работа. Значи няма да правя 3 от 3 този клип. 2 от 2 мои. Аз вече играх. 2 от 2 не мой пак. Една от една пак не мой. Ари бе. Перла. Аз нямам. Да, ти си при мене. До тебе ли съм? Не, казвам, че си при мене, защото аз видях, че мисля, че не скочи. 5 диаманта за каска. Не, аз направих от 3 диаманта. Аз нямам нищо. И диаманти нямам. Имам 5 диаманта. Аз правя диамантен меч. Я ще си направя. Ако ми са пани шарпен са едно, всички са дит, освен тебе. Ма ако останем накрая, двамата аз ще дам да ме убиш, то ти си, дали, ютубър. Голяма работа няма да ме оставаш. То те не е честно. Опа, кой яди? Аз ядах. Добре, ще викам някой напада ли ма? Аз не те виждам изобщо. Да си енчан на диаманти. Аз сега дъвка, ако се чува. Шарп едно меч, диамантен. Чува ли се, че в момента дъвка? Не се чува. Аз дъвча от... Ако почнеш да дъвчеш и те се чува вече. Аз съм по средата. Къде си фърлих смотаната перла, бе? И един е по средата и си мята въдицата, човек. Пък отблъскване едно ми се пада пахте бокуческото. Много пак. Аз човек в сървъра, нали в натишо сървъра си направих бронята протекшен едно цялата и дъма меч шарпен с едно. Вие пак колко време играете, ще намерите всичко? 40 минути. Или 1 час. Много малко време. 1 час. И двете са отблъскване едно. И първото и второто е бах. Майко, човек по средата има един диамантен. Отблъскване едно си, какво да направя? Добре, че то снима видеа. Аз дори не мога да отида никъде, че май сега да не ме застрелят. Ти къде си всъщност? Виждам те, бе! Аз съм по средата, ма съм шипнал, човек. Къде си? Двама са тим. Виждам те, идвам. Той са златен меч обаче. Аз нямам шанс да го убия. И хора, да ми е харесал клипа, да ми ройте, давайте лайкове и чао!